И здравейте, това е следващия човек, който ще питам, като за трети човек. Сега, първо да се го питам. Как се казва? Мартен. Добре, печката познава. Благодаря. Така, първи сега въпросът, темата на въпросите, които ще задавам, ще бъдат свързан към момиче. Момиче. Окей. Какъв характер харесва в момичетата? Че са красиви, че са уникални. Уникални не, и че са умни. Окей. Това е малко от тях момичета. Поставя повечето момичета стили, но как и да е. Ако се бъркам, пишете ми карте. Така, следващия въпрос. Кой спорт според тебе е като за момиче? Танцове. Да ме е хореография. Да, хореография, Балерина. Балерина. И може би... Чакай малко, те не са спорта. Спорт. Да, това не са спорт. Тенис. Тенис? Окей. Да, питам най-важният въпрос. Втората на канала. Гледаш ли видеята ми? Да. Ой. Да, не. Не, помощ! 112! Как ще иде? Така. Така. 119. Като ме лъжеш, сега ще има още два въпроса за наказание. Следващия въпрос. Какво най-често лъжеш момичета? Какво най-често лъжеш момичета? Обичам. Лъжат. Лъжат, че не са виновни. Лъжат, че косите й са истински, цветните коси, които те казват, че точно те са подсветили, но са ги сложили. Мен, жените лъжат, че не венеряват. Окей, както и да. Сега още два въпроса. Обичаш ли момичета да са гримо? Да. Това се крие в операторка. Тя няма грим, че е грозна. Знам.